Здравейте, приятели! Днес реших да ви покажа как завършва един мой ден или вечерната ми рутина, както искате го наречете. Започвам като първото нещо, което правя е да сваля палтото и шала. Сега ще ми видите как го правя. И обикновено след това си обувам удобни къщни пантофи. Предпочитам пантофи причехли. Разказах ви за тях в ноемврийските си любимци, така че ако искате може да погледнете и това видео. И след това продължавам към стаята ми, като разбира се Атила винаги е на среща, винаги ни очаква като се приберем и поздравява и ни обръща внимание. И тази вечер общо взето не се отлепи от мен, затова ще го видите често във видеото. Не знам какви са вашите първоначални планове, когато се качите в стаите си или влезете в тях, но аз обикновено свалям всички бижута, почвам да се приготвям за баня, тъй като това лице и коса трябва да бъдат освежени. Днес ще ви покажа и продукти, с които мия косата си, тъй като ми задавате много въпроси за това. И влизаме в банята, където първото нещо, което правя е да сваля грима. Този ден не бях с много грим, както се забеляза в видеото, така че използвах мейкъп ерейзера. И след това реших да си направя маска, тази, която седи най-отпред, ми е любимата за през деня и вече написах ревю в блога, така че ще оставя линк към него. И маската, която обичам да използвам вечерно време, е тази на Caudalie. Тя е ексфолираща. Имах преди това почистващата им, доста са близки като действие. За сега мога да кажа, че и тази ми харесва толкова колкото другата. А шампуана, който използвам отново, е този на Ози против на електризиране на косата или пухването ѝ. Използвах този път и скраб за тяло, тъй като усетих кожата си, че има нужда да се почисти по-дълбоко. И сега ще ви покажа какво има в кутията, която държах в ръчалото и може би ви е интересно какво има в нея. Тази кутия е лимитирана и може да изпечелите, като си направите покупка от Виши и след това последвате линка, който ще оставя в информацията и попълните данните си. Наистина нещата вътре са доста според мен заслужаващи си. След това си създавам така малко настроение с свещи и нанасям лосион за тяло, тъй като е зима и няма как да пропусна тази стъпка, колкото и да ме мързи. Продължавам с косата. Обикновено я държа на този тюрбан, за да се изсуши. И когато се е отнело известно количество от влагата, я сресвам с Tangle Teaser-а. После използвам някакъв крем, който да я оформи и да я хидратира допълнително и оставам да изсъхне на въздух, а след това преминавам на грижата за кожата, която започва с тоник, след това околоочен крем, за тези продукти говоря в специално видео, така че и то ще е в информацията. И този хидратиращ крем ми е най-любимия, това ми е сигурно пета опаковка, както и от балсама, това е поредна опаковка, горещо препоръчвам тези продукти. Тази вечер бяхме само с сестра ми и исках да ви покажа, че много обичам да ям в купи и затова сложих вечерята си в любимата ми нова купа. Просто обожавам този начин за поднасяне на храната. Не знам защо много ми харесва. Естествено, Атила и той трябваше да вечеря, иначе направо ни подлодява да седи на масата до нас и да ни се моли. И така че и на него му сипах да си хапне. Обикновено след това сядам на компютъра, знам, че звучи малко скучно и тривиално, а пропуснах да ви покажа новата си пижама, която е супер коледна, много я харесвам. И да, взимам компютъра, започвам да редактирам видео, да пиша пост или просто да разглеждам социалните мрежи и когато стане време за любимия ми сериал Откраднат живот, почвам да гледам и него. И така обикновено протича една моя вечер. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да ми го покажете като дигнете палец нагоре. Аз с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!